фаворитите и за тази среща. Сега обаче е добра възможност за Еквадор. Топката вече в наказателното поле и спасяване тук на Емилиано Мартинес. Е подаването към себе си, но виждаме начинът, по който след едно изпълнение на странично хвърляне и само 2-3 паса, Енер Валенсия свали топката за Мойсес Кайседо. 6 гола в последните си 4 мача с екипа на Аржентина има Лаутаро Мартинес. Серията започна срещу Гватемала в приятелска среща, която бе и последна за състава на Скалони преди началото на преварата. Сега подаване в наказателното поле. Възможност тук за Еквадор. И спасяване на Дибо Мартинес. Още един шанс. Изстрел, който преминава над вратата, отправен от Кендрик Паес. Но Еквадор показва зъби. Ереми Сармиенто може спокойно да открие резултата тук. Отново чудесна работа на Мойсес Кайседо, който успя да отнеме топката в центъра на терена. След това комбинира именно с Сармиенто. Невероятен ход тук на Сармиенто да елиминира Кристиан Ромеро и в последствие да стреля с десния крак към далечния ъгъл. Виждаме обаче как отново Дибо Мартинес протегна левия си крак. 3-4-5 минути Аржентина държеше Еквадор в неговата половина. Виждаме, че сега ситуацията е много по-различна. Еквадор атакува повече и го прави много опасно. Подаване към Енер Валенсия. Той след това връща топката назад. И нов изстрел, който преминава над вратата. Този път дело на Пресиядо. Десния бек на тима, който се озова на 2-3 метра от Емилиано Мартинес. Страхотна атака. Много добро подаване, което дойде от крака на Феликс Торес. Успя тук Енер Валенсия да достигне до тази топка и моментално даде още една опция пред Родриго Депол за пас към себе си. Депол обаче сбърка. След това грешката му е поправена максимално бързо. Науел Молина. Подаване в наказателното поле. Изстрел с глава на Енцо Фернандес, който преминава в страни от вратата. 27 минута. Първи изстрел за Алби Селесте в този четвъртфинал. Много добра атака. Първоначално тя не се разви по план заради грешния пас на Родриго Депол. След това обаче Науел Молина получи топката от Алексис Макалистър и я пласира на главата на Енцо Фернандес в наказателното поле. Меси. Добро подаване! И 1-0 за Аржентина! Алби Селесте повежда! Лисандро Мартинес успява да вкара, след като първо Меси изпрати топката към близката града, а там имаше футболист от Аржентина, който я отклони към далечната. Докосна топката Александър Домингес, но го направи, след като тя премина с целия си обем гол линията. Макалистър с фамозно отиграване. Алексис Макалистър, който въпреки по-нисичкия си ръст успя да отклони по перфектен начин топката към далечната града, а там Лисандро беше напълно забравен. В близост до него първоначално в тази ситуация беше Феликс Торес. След това обаче Феликс Торес се пообърка къде точно трябва да застане, за да блокира футболиста на Манчестър Юнайтед, и Лисандро вкарва. Това е и първият точен удар за Аржентина в матча. Един точен изстрел и Алби Селесте са на Еквадор в последните 3 минути на матча. Кайседо към близката града отново. Отново претенции за игра с ръка и това е Дуспа. Еквадор получава Дуспа в тази 60-та минута. Отново игра с ръка след идентично изпълнение на корнер от Мойсес Кайседо, който насочи топката към близката града и там негов съотборник я отклони. В първия случай, в който имахме подобно изпълнение, само преди няколко минути, не беше отсъден наказателен удар, след като топката докосна ръката на Енцо Фернандес. Сега обаче тя се отклони в ръката на Родриго Депол. Депол, който се опита да се предпази, но тук по-скоро с Аржентина от Мондиала в Катар. Енер Валенсия, града! След това още един изстрел. Топката преминава в страни и това е нов корнер за Еквадор. Емилиано Мартинес беше изпратен в другия ъгъл. Какво от това обаче
след като и гредата му помогна. Падна в футболист на Еквадор, който обаче в момента на удара по топката на Енер Валенсия, а това е Пиеро Инкапие, се намираше в наказателното поле и точно за това няма да има ъгов удар. Не успя обаче Енер Валенсия да оцели топката по възможно най-добрия начин. Недостатъчно добро изпълнение на Енер Валенсия. И то от един от най-опитните му играчи. Енер Валенсия вкара гол от Дуспа в свой съотборник, който влезе наскоро в наказателното поле, но подаването му беше пресечено. Депол. Подаване към Меси, който успява да достигне до топката и да стреля. Ударът му попада право в ръцете на Александър Домингес. Първи удар в матч. Интересна историята още преди началото на Копа Америка между Лионел Меси и Лаутаро Мартинес, уважаеми зрители. Ясно е, че последният отбор, който успя да вкара гол във вратата на Аржентина на Копа Америка, се казва Колумбия. Последният човек, Луис Диас, в полуфиналите на предходното издание на надпреварата преди 3 години. В последния финал Аржентина победи Бразилия с 1-0 с гол на Анхел Ди Мария. Сега възможност! Еквадор изравнява! В добавеното време Ебола изпрати топката към наказателното поле и тя се паркира във вратата на Емилиано Мартинес. Шок по трибуните на Енерджи Стадиум. Още веднъж начинът, по който се стигна до този гол. Бързо изпълнение на свободния удар. След това топка изпратена към фланга. Ебола влезе навътре. Насочи я към наказателното поле. И тук виждаме начинът, по който Кевин Родригес успя да я докосне. Докосна я точно над Николас Отаменди, точно пред погледа на опитния Отаменди, който беше готов да изчисти. Но Кевин Родригес се отклони и тя се настани в далечния ъгъл. Никакъв шанс за Емилиано Дибо Мартинес, който очевидно ще има още много работа тази вечер, ако иска Аржентина да продължи към полуфиналите.